Pa dobro, gotovo to vidi. Ще еднак гледаш одма. Има маштика мама? Узима бомбе, полива. Кец. Временно разтерам лезе. Ясно. А, да. Хвала ти. Що ако? Двойка. Бачи, това много властно. Два, бе. Ето тук. Така Мариче игра така. Неmoguće. Де бака? Песна за Никола. Ajde Marića, djedoče. Fuck you! Fuck you!